Искаш ли да разкриеш тайната, с която едни хора сякаш така успяват да живеят живота на мечтите си, своите превъзходни дадености и таланти, докато други просто изпадат в едно или повече от тези състояния. Депресия, апатия, стрес, раздразнение, объркване, недооценяване на себе си, липса на смисъл, безмислие, липса на мотивация, страх, прегаряне, бърнаут, изтощение, отлагане, прокрастинация, несигурност, съмнение в себе си, ниска енергия, загуба на фокус, страх от провал, прекомерно мислене, застой, липса на посока, нервиране, безполезност, отчаяние, претоварване, недоволство, вътрешен хаос, изолация, загуба на сили в средата на деня, безпокойство, безсъние, самосаботаж, загуба на увереност, емоционална празнота. Нали знаеш как всички сме различни като пръстовите отпечатъци? Какво, ако има начин да откриеш своите таланти и да започнеш да ги развиваш така, че да станеш по-добрата версия на себе си, версията, в която липсват всички тези проблеми, защото ясно знаеш мястото, на което искаш да бъдеш и си искал дълго време, но така и не си успял, защото фокусът ти е изчезнал. Когато започнах да се занимавам с това, аз съм Кирил и се върнах от чужбина, но преди да замина получих препоръки от две от големите фирми, в които работех в центъра на София. Продавах лаптопи и интернет и постоянно наблюдавах и говорех с хора. Отваряхме магазини, обучавахме персонал, развивах обаче нещо чуждо. И когато реших, че искам да се занимавам с нещо свое, за да мога да се възползвам от всички начини, по които след като разкрих талантите си, да ги развия и да ги покажа на света. Така че повечето хора, за съжаление, обаче са блокирани още на първата стъпка. Защо? В детската градина или в училище, кой те учи как да си разкриеш талантите? Всеки очаква, че ако някъде се справяш добре и имаш късмет, твоя учител или учителка или родител може да ти даде насока, подкрепа и ти да се задълбаеш в това едно нещо, в което ти си се справил добре. Няма значение дали е музика, песни, танци, дали е нещо свързано с друг вид работа, дали си по-техничар, дали си по-лидер и водач, дали си по-лечител човек, който иска да помага да лекува хората, но подробностите липсват. Всичко е на собствен усет. Ти трябва да разчиташ сам на себе си с дълги години да го развиваш. Ето затова разработих услуга, която се нарича карта на талантите, в която буквално не за цял живот, не за години, месеци или дни, а за часове, благодарение на нови инструменти и стари доказани изпитани методи, когато ги комбинирах, успях да създам тази услуга, с която за часове ти да разкриеш своите таланти, за да можеш да започнеш да развиваш тези от тях, които смяташ, че си пропуснал. Смяташ, че през годините не си успял по една или по друга причина. И едно от основните причини е, че никога не си ги имал ясно написани така, като книга за тебе, книга за себе си, за това какво ти обичаш да правиш, как обичаш да го правиш, с кой обичаш да го правиш, къде обичаш да го правиш. Защото всички знаем, че изпадаме в тези крайни депресии, крайни проблемни състояния, загуба на енергия, стрес или
както 87% от хората според статистика са просто незаинтересовани от това какво се случва в тяхното работно място, на тяхната работа, с тяхната фирма, с техните клиенти. Защо? Защото те са там най-често, за да плащат сметките, но нямат никаква по-висша цел да бъдат там. Не е това тяхната музика, която да покажат на света. Не са това техните плодове, които да родят, които да дадат на света, така че той да види, да забележи, да ги оцени и те да работят за нещо много, много по-голямо. Ето за това е пълно с незаангажирани хора, на които попадаме ние всеки ден, билото дали ще отидеме за продукти и за услуги, в държавни институции, в частни фирми. Това е масово навсякъде. Ето защо след много четене и проучване установих някои методи, които частично помагат за този проблем. Истината е, че в момента ти трябват минимум 5 специалиста, които покриват това, което услугата карта на таланти покрива. А именно услуги, които са основани на точна математика, което включва астрология, нумерология, human design, частен бизнес консултант или най-малкото кариерен консултант и някакъв вариант на психолог. Така, човек, който просто да ти покаже различни начини да гледаш на себе си, на света и на твоето място в света. Сега, проблема е, че това всички са частични решения и те дават някаква яснота само за едно парченце от пъзела на целия процес. На практика, това, което мога да кажа е, че след като помогнах на над 200 предприемачи, които да печелят повече пари, да работят по-малко и да имат повече смисъл в живота си, установих как всъщност голяма част от проблема е, че много хора са спрели, още са се сблъскали още при първия проблем. Да разкриеш какви са твоите таланти, преди да почнеш да ги развиваш, а след като ги развиеш, да намериш начин как да печелиш от тях. Това са само 3 стъпки, които повечето хора мечтаят да направят. Представи си какъв би бил живота ти, къде би завел семейството си, приятелите си, къде би отишъл да живееш, какво би правил в идеалния си ден, ако просто се фокусираш само върху важните неща. А какви са те? Именно това, което ти е заложено от тебе вътре, важните неща, талантите ти, и намериш начин как да работиш само единствено по тях и върху тях. Това те прави много по-ефективен, продуктивен, имаш много повече желание, ставаш сутрин с усмивка и удоволствие и това са само част от страничните ефекти, които постигам за моите клиенти. Освен това, че те развиват своя бизнес на съвсем различно ниво и продуктите и услугите, които предлагат, правят техните клиенти още по-щастливи и доволни. Ето защо печелят и повече. На практика, това е разликата между това човек да няма яснотата за своите таланти, затова изпада във всички тези проблемни състояния, защото той по една или по друга причина вътре в себе си чувства, интуицията му подсказва, че той не е на мястото, на което си се е представил преди, не прави нещата, които са важни сега и просто не отива
на посоката, в която вярва, че ще стигне в бъдеще. Тази, която той искаш да отидеш, искаш да стигнеш в бъдеще. Това са трите най-големи активатора, за които карта на талантите помага, защото когато ги разкриеш и започнеш да работиш по тях, постигаш това, което си искал да постигнеш преди, заставаш на мястото, на което вярваш, че трябва да бъдеш сега, и поемаш по пътя към посоката, на която искаш да отидеш и да постигнеш в бъдеще. Това е начин, който открих с нови инструменти, благодарение на няколко разработки, които сега са налични. По принцип, всеки може да го направи, не е нужно да поръчваш карта на талантите задължително само от тази услуга, защото чисто и просто трябва да направиш три важни неща. Първото, което от тях е да вземеш личната си астрологична карта, основана на научните принципи на математиката, произведена от професионален астролог. Моята е 104 страници и струва 270 австралийски долара. Поръчана е преди повече от 10 години, когато това беше цената. И от Австралия ми изпратиха за България. Второто, което трябва да направиш, е да вземеш своята Human Design карта и да знаеш съответните портали и всичко вътре в информацията, която е дадена в една Human Design карта, какво означава. Третото, което трябва да направиш, е да вземеш книгата за Пътя на пробудената душа на Спас Мавров, в която се уточнява, или друга книга за тракийската астрология, как старите тракийци и колобрите в онези времена са прогресирали и са се развили до най-развитата раса по това време. Когато ги вземеш, използва инструмент с изкуствен интелект, като, например, безплатната версия на ChatGPT или платената версия на Perplexity. Сложи всичката тази информация, трите в едно, и започни да задаваш така промптове, професионално изготвени въпроси към изкуствения интелект. Това ще ти предпази от несигурните странни отговори на изкуствения интелект, които не са персонално лично за тебе, ами те са доста общи, защото първо трябва да имаш добър контекст, важните подробности и детайли, които да дадеш на изкуствения интелект. Второ, трябва да имаш правилните въпроси, защото повечето хора задават грешни въпроси и ниско качество на въпросите води до ниско качество на отговорите. Нали, това е наобщо казано. Но когато с промпт инжиниринг, инженерство на подканите към изкуствен интелект, започнеш да задаваш конкретните правилни въпроси, тогава вече достигаш до истинско разбиране за това как са устроени твоите таланти, как ти е най-подходящо да работиш, кои са най-полезните навици, които да придобиваш, за да се развиваш. И то не само в една сфера. Парите са най-голямата сфера, в която помагам на хора, но разбира се, те се интересуват и от здраве, и от връзки с други хора. Като цяло всичко, което по-качествено повишава нивото на качество на твоето преживяване. Сега, когато видях как са нужни толкова много познания и четене, и се опитвах да го направя първо за себе си и
съответно и за други хора. Просто установих, че първо това е огромно количество информация, защото ти самия можеш да хванеш и да четеш книги по астрология, нумерология, human design, тракийска езотерична астрология и как да даваш команди на изкуствения интелект. Всичко това нещо, ако решиш, можеш да хванеш и да го направиш сам. Затова услугата карта на душата, карта на талантите всъщност ти спестява толкова много време и вместо над 3000 евро за различните 5 специалиста, които имаш нужда, можеш да си я поръчаш само за 270 евро и да ти бъде готова в рамките на 3 до 5 работни дни. Да я получиш и ти да имаш за себе си една книга, която да започнеш да използваш всеки ден и много бързо да видиш резултати. Имам клиентки, които видяха резултати буквално на първата седмица, след като получиха и започнаха да си променят ежедневието, защото те всъщност се почувстваха свободни от това да копират някой друг или да следват някой друг или да вземат съвети, които може и да са добри по принцип, но не са лично за тях. Тогава те се освободиха от всичките тези неща. Това спокойствие им даде нужната енергия за фокусиране точно в най-важните неща и живота започна да им се променя. Просто така работят най-добрите в света. Така че всичко, което правя, всъщност са го правили таланти, изобретатели в фирми като Илон Мъск, хора като Никола Тесла, собственици на големи известни компании като Стив Джобс и Apple, популярни спортисти като Роналдо и Майкъл Джордан. Всяко нещо свързано с успеха на тези хора е част от това, което правим тук, разкриване на талантите. Ето защо можеш да поръчаш своята лична карта на талантите в линка долу в описанието, да започнеш да ги развиваш и след което по един или по друг начин да започнеш да изкарваш повече пари. Именно дали ще стартираш нещо допълнително и свое, дали ще търсиш повишение в работата и то на позиции, на които ти имаш силата и талантите, които да дадеш, в замяна на което да получиш повишението. Нали, това е вече строго индивидуално за всеки. Ето затова работя лично, само с така малка група хора, защото това е персонален, личен, индивидуален подход. Така че поръчай своята карта на талантите и нека видим как можем да направим следващите ти месеци избухващи за теб и твоя живот и развитието, което винаги си мечтал да имаш, но никога не си имал нужните методи и това те е довело до това да се чувстваш заклещен сега в тази ситуация. Успех и ще се видим в страницата с описанието на всичко, което има в карта на талантите. Чао!